Институтът за пазарна икономика е основан през 1993 година, по-точно на 31 януари 1993. Идеята на създателите е институтът да прави независими икономически анализи, да формулира аргументи, да дебатира и да предлага решения. И така вече 20 години. След падането на тоталитарния режим, България има нужда от независима платформа за обсъждане на икономически идеи и пазарни решения на проблемите, които се изправят пред страната и нейните граждани. Институтът за пазарна икономика става първата неправителствена организация в сферата на икономическия анализ у нас. Най-сериозното постижение на института е, че той се превърна в пазител на правилно стопанско мислене в България, независимо дали става дума за граждани, или става дума за правителство, или става дума за фирми. В крайна сметка, през годините института беше изключително важен инструмент за някои много важни нововъведения в България, особено в българската макроикономическа политика, и естествено през годините са били изключително полезни на микрониво на отделни фирми, които са имали достатъчно акъл да слушат какво им се казва. В макроикономическата област е изключително важно да се споменат две неща: поддържането на разумна фискална дисциплина през първото десетилетие на този век. Нещо, което откъдето и да го погледнеш, драматично помогна на България да не се срине за пореден път, когато настъпи световна криза, защото беше фискално стабилна и имаше резерв, който да поеме една голяма част от удара. Не само да го поеме, ми все още дори да има и някакъв резерв. Това първо. Второ, разбира се, изключително важното нововведение, то вече важи не само за България, но то е изключително важно на придобилия известност като плосък данък. Той всъщност не е плосък, той е пропорционален данък, но много по-важното нещо при него – ниската ставка. Института никога не е спирал да предизвиква хората да мислят. И смятам да спра до тук с хвалебствията, защото мога да продължа още много. Кръстник на института е бившият посланник в САЩ Огнян Пишев, а главна роля в създаването му има Марго Мейкол, координатор на Съвета на икономическите съветници по времето на президента Рейган и основател на Chesapeake Associates. It's an interesting story. My thought at first was that we would try to hire one of the most famous economists in the country. It turned out that 99% of the economists in Bulgaria at that time were economists who'd only studied Marxist or socialist economics. There were a handful of good market economists, and they all had the best jobs in the country, the head of the central bank, the head of the Treasury Department, that sort of a thing. So I realized that we had to find somebody else. I found Krasen Stanchev, who had a PhD, not in economics, had just been a member of parliament and really understood exactly how Bulgaria worked, knew how to get things done, knew how to get attention for the important policies that we were going to be implementing. And he became the head, and he was wonderful. Имената и на останалите учредители на института говорят сами за себе си. Икономистът Иванка Петкова, бившият заместник-министър на икономиката Рачо Петров, съветниците на президента Желев Франсуа Фризон Рош и Райна Карчева, служебният премиер Ренета Инджова, президентът на Българо-американския инвестиционен фонд Франк Луис Бауър. Като членове на съвета на ИПИ се присъединяват Емил Хърсев, тогава подуправител на БНБ, Дими Паница, Георги Захариев, в онези години представител на ICL, и Любомир Христов, бивш главен икономист на БНБ. Сред първите съмишленици на Института за пазарна икономика са Мартин Заимов и Левон Хампарцумян, които днес са членове на съвета на ИПИ, заедно с Кенет Левковиц, New Europe Corporate Advisory, Георги Саракостов, Делойт България и Калин Христов, подуправител на БНБ. Трябва с така известно съжаление, може би насмешка над самия себе си. Към 2006-2007 година бех един от хората, които казаха: бе, Красен, това нещо вече свърши работата. Дай да го затварям и виж какво ще правиш от тук нататък, но това. Бил съм много наивен. Всъщност днес имаме много повече нужда от института, отколкото примерно 90-та година, по проста причина, че нещата в главите на хората не се случват автоматично. И всъщност просветителската му роля е ключова. Няма много да говоря за това, само един бивш премиер на България по някакъв повод трябваше да се виждам с един човек, който е бил негов
сподвижник, после не и така. Да не ви вкарвам много в детайла, но каза нещо много интересно. Ако прост човек чете много книги, става по-лошо. Така че ролята на института като издигане на дебата или издигане на икономическото и рационалното познание в обществото, мисля, че е ключова и той като че ли ще си остане така в поне 1-2 поколения, ще има нужда от него със сигурност, така че good luck! Учредител, дългогодишен сподвижник и настоящ член на съвета на института е Андрей Евтимов, консултант с огромен авторитет и сега изпълнителен директор на Доверие Брико АД. През изминалите 20 години има много интересни събития, които продължавам аз да си ги спомням с добро чувство и с чувството на удовлетвореност, започвайки още от момента на учредяването на института, което беше нещо ново. Нямаше подобни в страната икономически мозъчни центрове. Използвайки практиката по света, имахме един голям ентусиазъм, което ни позволи след това да заангажираме и да обединим още съмишленици в тая посока. И разбира се, имало много малки и по-голями победи, които няма начин да не удовлетворяват и да ме правят доволен от това, което сме направили и което в момента управляваме. Бих искал да поздравя колегите от Института за пазарна икономика с тяхната 20 годишнина. През този период те се наложиха като основните експерти в икономическите анализи в България, което е много добре за института и много добре и за тях, по-отделно и заедно като тим. Същевременно бих искал да кажа, че бих им пожелал през следващите 20 години, тъй като те са водещата организация на либералните икономисти в България, бих им обещал през следващите 20 години срещу тях да има една също така водеща организация на икономисти и изобщо обществоведи, които да бъдат представители на другото основно крило в икономическия и в социологическия анализ, кейнсианското, което в България през последните 20 години не присъстваше в достатъчна степен. За своята 20-годишна история, Институтът за пазарна икономика е работил с 7 народни събрания, 6 редовни и 3 служебни правителства. Сред най-популярните, вече станали традиция, инициативи на ИПИ са изготвянето всяка година на алтернативен на официалния бюджет и Ден на свобода от правителството, ежегодно изчисление на деня, в който данъкоплатците спират да се трудят за държавата и започват да работят за себе си. Струва ми се, убеден съм, че такива бурни времена, икономически пък и социални, по-скоро предполагат още по-активна работа на фондации като нашата, на Института за пазарна икономика. В добрите времена някак си по-лесно се случват нещата, дори да не е толкова усилена работата, е възможно да се случват добри политики. Когато има пари в бюджета, нещата по-лесно стават и когато хората имат работа. Но точно когато има такъв тип кризи, които между другото са редки, толкова дълбоки, толкова продължителни, точно тогава е и големия дебат, държава или пазар, да вървим напред или да вървим назад. Може да кажем, че имаме щастието да живеем в интересни времена. Тоест, много по-интересно да се работи тази професия, да си част от екипа на института, много повече са предизвикателствата и много повече са възможности за по-големи промени. В дейността си институтът се застъпва за реформи, формулира аргументи и участва в дебати. Разпространява знание чрез своята библиотека, организирането на събития и постоянното присъствие на представители на института и техните мнения в медиите. Значи от края на 1992 година, когато се подбираше изпълнителният директор на института, до ден днешен дарителите на института са едни от най-важните сътрудници на института. Не за друго, а защото такъв ангажимент 20 години, какъвто имат Ричард Ран и Марго Мейкъл, и не само те. Някои от хората, които са ни помагали, вече не са сред живите. Семействата на хората, които са работили и управлявали института, включително в момента,
са част от основните дарители на института, до толкова доколкото работата в института наистина е доста изискваща. Стартирал преди 20 години с помощта на Марго Мейкъл и финансова подкрепа от USAID, и до днес Института за пазарна икономика може да разчита на най-авторитетните международни фондации за подпомагане на неправителствения сектор. Фондация Америка за България е един от дългогодишните партньори на института. The Institute for Market Economics was born with the democratic changes in Bulgaria, and for me it has always been a symbol of this country's aspiration towards democracy and free market economy, towards modernity and openness to the world, which is so much in need even these days. The America for Bulgaria Foundation is proud to support the Institute for Market Economics through a number of grants. We contributed to the establishment of its economics library, to run a much-needed training program for business journalists, to build up the capacity for rigorous independent analysis of major economic issues. We are strong supporters of your work. We share common values and principles. Your work is important for Bulgaria. We look forward to working with the Institute for Market Economics for the next 20 years. Again, congratulations on this 20th anniversary. Способността на Института за пазарна икономика да привлича млади и амбициозни хора в областта на икономиката е негова запазена марка. Едни от най-популярните имена в съвременната българска икономическа мисъл са започнали своя път от ИП. Димитър Чобанов, Георги Ангелов, Лъчезар Богданов, Георги Стоев, Мартин Димитров, Асенка Христова, Светла Костадинова, която в момента е изпълнителен директор на института, и много други. Повечето от тях са започнали своето сътрудничество с Института за пазарна икономика още от университетските скамейки. И в момента институтът подпомага израстването на нови специалисти в икономиката чрез своя клуб на студентите. Интересът на младите хора към нашата работа и към икономическия анализ се вижда много ясно от растящия брой членове на нашия студентски клуб, вече близо 500 души. Също така нашата така наречена стажантска програма на ИП привлича огромен интерес. На всеки 3 месеца ние получаваме десетки кандидатури от млади хора, които биха искали да прекарат 3 месеца в института, да споделят нашата работа, да участват в правенето на икономически анализ, да ни помагат по какъвто начин могат. И аз мисля, че това е така едно безспорно доказателство за интереса, който моите хора имат към нашата работа. Също така може да се види, че от института вече се оформят, ако мога така да кажа, издънки от млади хора, които поемат по собствен път, но са започнали и имат своите корени в института. В момента институтът разполага с постоянен екип от 6 икономиста, 3 души администрация и 20 външни сътрудници. В последните белязани от световната икономическа криза години, Институтът за пазарна икономика запазва и увеличава своя авторитет и влияние. Признание за това са многото награди, които институтът получава. 2012 специална награда на Forbes България за защита на икономическата свобода. 2010 специална награда на Българската асоциация на дружествата за допълнително пенсионно осигуряване. 2008 златен ключ на фондация Програма Достъп до информация. 2007 неправителствена организация на годината на международната мрежа Stockholm Network. Награда Темплтън на американската фондация Атлас за 2006. И през 2001 специална награда на Министерския съвет за цялостен принос в развитието на гражданското общество в България. 20 години Институт за пазарна икономика.